поведнъж на ден ще тренира Черно море преди мача си от втория кръг в елитната ни футболна лига срещу ЦСКА София. През седмицата Илиян Илиев и неговият щаб редуват сутрешни и следобедни занимания, в които се включват пълноценно всички футболисти. В тима няма контузени играчи и моряците ще излязат с най-доброто за гостуването си в София. Срещата на стадион Българска армия е в събота 20 юли от 18:45. Варненци ще пътуват за столицата в петък, а след пристигането си ще проведат и последната си тренировка преди двубоя с ЦСКА. През миналия шампионат червените записаха 3 победи срещу Черно море, като загубиха единствено гостуването си на стадион Тича от редовния сезон. След първия кръг от новото първенство ЦСКА изненадващо се озова в средата на класирането в елитната ни футболна група, като завърши наравно с Етър на стадион Българска армия. Моряците са трети след успеха с 3-1 срещу Локомотив Пловдив на стадион Тича. Както се очакваше, ЦСКА нямаше проблеми на реванша с Титоград, но с играта си отново не убеди немалкото фенове, пропътували разстоянието до столицата на Черна гора. Двата отбора си размениха по едно полувреме. През първото червените изцяло в бяло в матча действаха доста хаотично и разконцентрирано на моменти, а домакините на два пъти бяха близо до откриване на резултата. Първо 16-та минута Мамаду проби добре отдясно, центрира в наказателното поле, където Джалович изпревари Гълъбов, но на прешната града спаси Чернаускас. След още четвърт час атака на Титоград този път отляво завърши центриране и пак Гълъбов бе изпреварен, но този път литовския вратар на ЦСКА спаси. През втората част червените погледнаха малко по-сериозно на двубоя и контролираха събитията на терена. Още в самото начало Кери изпълни добре фал от 30 на метра, но и черногорския вратар Иванович показа класа. Малко по-късно отново Кери стреля опасно над напречната града. След час игра и Евандро бе близо до попадение, но удара му бе неточен. Последната възможност в добавеното време се разкри пред резервата Пинто, но и той стреля в аут. Така ЦСКА се класира за следващия кръг, където го очаква хърватския Осиек, но логично и футболисти и ръководство бяха критични към продукцията срещу Титоград. Добре ще е да вкараме голове, нали така, защото все пак ние сме ЦСКА, трябва да създаваме ситуации, да бележиме голове, да разполагаме с добри футболисти. И за бъдеще се надявам да го показваме и да го доказваме всеки матч. Мисля, че най-важното, че продължихме, нали? И дай Боже да нямаме контузии, защото тук в края видяхте, имаше 2-3 момчета, нали, получиха леки контузии, дано всичко да се размине. Със сигурност ще бъде много по-трудно. Знаеме какъв отбор, с какви футболисти разполага Осиек. Ще се подготвиме както трябва и се надявам да ги отстраним. За мен е много слаб матч за нашия отбор. От това, което аз видях, като почувствах вътре, не мога да се го обясня. Може и подценяване, говорихме при срещата, че не трябва да имам никакво подценяване, излизаме за победа, защото все пак са точки за клуба и за държавата. Но според мен имаше подценяване след първия матч 4-0. Мисля, че Осиек е доста по-труден съперник от Титоград. Без пак да казвам да подценявам отбора на Титоград. Ако играем по този начин, мисля, че нищо добро не чака. Важното е, че продължаваме. Искахме да победим, но не стигнахме до много възможности за гол, а и не ги реализирахме. Не сме мислили за следващия кръг, излязохме за победа. Аз лично бях уморен и не показах най-доброто от себе си, но искам да допренасям за добрите резултати на отбора, ако продължа да получавам шансове от треньорите. Всичко зависи от мен. За следващия ни съперник Осиек знам, че са добър отбор. Важното е, че направихме следващата крачка в евротурнирите. Без победа в контролните срещи завърши Спартак Варна лятната си подготовка преди началото на новия сезон във втората ни футболна лига. Соколите завършиха наравно 1-1 с втория отбор на Лудогорец, след което отстъпиха на два пъти на Черноморец Балчик с 1-2 и с 0-1, на Созопол с 1-2 и на румънския Витурул с 0-2. Две от попаденията за Спартак в контролите отбеляза Румен Николов, а веднъж се разписа и Вайло Русев. Понеделник бе картотекиран отборът на Соколите за новия сезон. Права да носят екипа на Спартак в шампионата получиха и новите попълнения – Християн Славов, Хоя Ким, Николай Томов, Иван Пенев, Георги Радев, Иван Кирев, Георги Колев, Тони Костадинов, Рангел Абушев и Назарио Дафетис. Добрата новина е, че жълтата карта на холандеца е пристигнала и се очаква той да дебютира за Спартак в първия матч от новия шампионат срещу Нефтохимик.
Двобоят е в събота, 20 юли от 19.30 часа и ще се играе на стадиона в Созопол. Селекцията в Спартак все още не е приключила, като се очаква до края на месеца в отбора да пристигнат още двама опитни играчи. Силно представяне на световното първенство в Южна Корея записаха състезателките по синхронно плуване на варненския клуб Акваспорт Александра Атанасова и Далия Пенкова. При първото си участие на подобен форум Александра се нареди 18-та от 28 държави при техническата програма за соловите състезателки с оценка 75,42. Във волната програма Александра зае 22-ро място от 32 държави с оценка 76,33. При дуетите заедно с Далия Пенкова подобриха личния си резултат във волната програма и с оценка 74,667 заеха 36-то място от 46 държави. В техническата програма останаха 38-ми, след като нямаха късмет и получиха трети стартов номер. Александра и Далия тренират синхронно плуване от около 10 години, а до първото си участие на световно първенство достигнаха, след като преминаха пресявките на български и международни турнири. Състезателят на варненския клуб Суперспорт Симон Антони Иванов се класира за основния кръг на тенис турнира за мъже в марокканския град Танжер с награден фонд 15 000 долара. В квалификациите българинът постигна две победи в един ден. В първата среща Симон направи обрат и се наложи над Виктор Ернаелстин от Белгия с 5-7, 7-5, 10-6. След това Иванов победи убедително Виктор Гуревич от САЩ с 6-1, 6-3. В първия кръг от основната схема в Танжер Симон ще срещне друг квалификант. Представителят на домакините е Мехди Лалеш. В края на юни 19-годишният Иванов записа силно участие в друг турнир при мъжете, като спечели титлата на двойки в Сетобал, а в индивидуалната надпревара отстъпи на четвърт финал от поставения под номер 1 в схемата. We'll be right back.